Здравейте на всички верни последователи на клуб HR Навигатор, клуба за човешки ресурси на Manpower България и Clubhouse, част от София Тех Парк. Много се радвам да се видим в 29-ти епизод вече на HR Навигатор по една тема, която сме правили и преди и вече се получи като традиционна ежегодна тема. Знаете, че за четвърта поредна година проведохме проучването HR Screening. Отново тази година беше в партньорство с Българската асоциация за управление на хора. И както миналата година по това време, така и тази, ще направим именно преглед на това проучване. До момента резултатите от анализа не бяха излизали на бял свят. Те са съвсем току-що готови, излязли от фурната на нашия BI екип, така че днес ще представим преди всичко резултатите, след което ще преминем и към една много хубава, градивна и полезна, сигурна съм, дискусия с гостите, които са днес с нас в студиото. Преди всичко нека ги представя, след което ще дам думата и на Мери за представяне на резултатите. С нас днес за втори път вече в HR Навигатор е Милена Балевска, която е директор човешки ресурси на Pontica Solutions, един голям работодател с много интересни практики и с много неща, които Милена може да ни разкаже като наистина добри работодателски практики, HR функцията като такава в тяхната организация. С нас за пръв път, но надявам се не за последен, е Николай Николов, който е член на управителния съвет на Българската асоциация за управление на хора. Както споменах, наши вече за втора година партньори в HR Screening, най-естествени, най-нормални партньори в тази посока, така че Ники, благодаря първо за партньорството. Много се радваме, че си днес с нас в студиото и после обичайния заподозрян за не знам вече кой път, защото ще ни представи резултатите от проучването Мария Динева, която е ръководител на направление на проучвания в Assert International България. Част от нашия екип направил това проучване, така че Мери, минаваме към теб, директно ти даваме думата, за да ни представиш хайлайта или най-важните резултати от проучването. Държа да отбележа, че тази година анализа не е толкова богат и широк, колкото миналата година за сега, защото предстои друг формат, в който ще можем да го представим на HR общността в страната, но все пак най-важните ключови изводи, онова, до което достигнахме. Заповядай. Благодаря ти, Мери, и благодаря така за поредното ми участие в Навигатор. Доста обичам този формат. Сега ще споделим съответно
както каза и ти, нека го наречем общия анализ на резултатите, на общите резултати от проучването за предизвикателствата и отговорностите на функцията HR. Тази година, освен с Manpower и Assert International, с подкрепа на Българската асоциация за управление на хора, разпространихме анкетата. Първо започваме, както винаги, с всички резултати, с профил на респондентите. Можем да видим, че не е неочаквано. Повечето ни отговорили в анкетата са представители, HR представители от София, Пловдив, Варна, Бургас, които са съответно големите градове, в които има най-много, нека го наречем, бизнес в страната, като частични представителства, разбира се, има и от северо-западна България или съответно северо-источна, съответно в лицето на Търговище и Шумен. 200 плюс респонденти от 21 локации, 15 бизнес сектора са кратките данни на включилите се. Можем да видим големина на компаниите. Имаме, нека го наречем с българската дума, diversity в представителството от различна големина на бизнесите, малки, средни до големи предприятия. Най-често са се включили специалисти от бизнесите производство, IT, консултантска дейност, последвани от търговия, бързооборотни стоки, аутсорсинг на бизнес процеси и транспорт и логистика. Това са демографски общи данни. Започвайки с резултатите, отбелязвам, че в разпределението на анкетата имаме въпрос, който да може да селектира отговорилите специалисти и като такива с определен брой HR в екипа и такива, които нямат съответно HR отдел. За разлика от миналата година, тази година под 8% са отбелязали, че нямат човешки ресурси като отделен екип, функция в организацията, съответно и близо 44%, т.е. най-висок дял от отговорилите, отговарят, че са не повече от 5 човека в екип човешки ресурси. По повод на годините професионален опит в функцията, най-много респонденти са посочили между 3 и 5 години, последвани съответно от тези специалисти, които са в тази функция между 6 и 10 години. Като профил. Тоест виждаме, че повечето отговорили са такива с богат опит в дивизията. Правейки крос-анализ, виждаме HR функцията в компании без HR звено, от кого се поема. Това беше директен въпрос към нашите респонденти. Всъщност виждаме, че в онези близо 8% от компании, които няма човешки ресурси като отдел, най-често тази функция се изпълнява от управителят на фирмата или ръководителите на различните отдели. В частични, съответно други организации, изпълнителен директор, търговски директор и вече при зададен въпрос най-често коя е функцията, която изпълняват тези заместващи колеги от човешки ресурси. Мисля, че пак не е изненада. Администриране на персонал, планиране и подбор. Тук интересното спрямо миналата година всъщност е ангажираност на служителите и представяне възнаграждени придобивки, тъй като през 2023 година всъщност представяне възнаграждени придобивки зае така втора-трета позиция. Ангажираност на служителите беше в по-долния избор като такъв. По отношение на всички онези компании, които имат учреден отдел човешки ресурси, съответно, дали ще са между 3 и 5 човека, повече от 5 човека или един, зададохме въпрос какво всъщност очакват работещите във вашата организация към вас. Можем да видим, че най-така обединеност има около отговорите подкрепа, създаване на благоприятна обстановка и прозрачност и коректност. Като сравнявайки с резултатите по отношение на каква де-факто е най-често изпълняваната HR функция от вас, отново имаме планиране, подбор, администриране на персонал като двете най-често изпълнявани функции, а ангажираност на служителите заема така четвърта позиция, което можем да интерпретираме като част всъщност от трите очаквания на работещите в организациите.
В продължение, дейности в основните функции, какво всъщност се включва в функцията планиране, подбор, обучение и развитие, като, нека ги кажем, края на една и съща права. Можем да видим, че при планиране и подбор, привличане на кандидати, процес на подбор, селекция, планиране на работна сила се включват като основни функции, а в обучение и развитие имаме идентифициране на нужди, кариерно развитие и създаване на програми за развитие в дивизията HR. По повод на тези общи данни и голямото проучване, което всъщност ще споделим с вас и след този епизод на Навигатор, може да видите ключовите изводи, които са отново само при близо 8% от всички включили се няма HR екип. Продължава тенденцията за учредяване на HR екип като стратегически отдел вътре в организациите, нещо за което отново говорихме и миналата година, и можем така да споделим, че се вижда, че вече необходимостта всъщност от отдел човешки ресурси като стратегическа функция в организациите започва да набира така по-голяма сила и при нас. И това са всъщност общите данни. Интересно беше проучването, със сигурност. С удоволствие ще споделя вече и в последствие, както каза и Мери, тези допълнителни данни, които всъщност дават и по-големия детайл. Да. Благодаря ти много за представените първи резултати, най-ключови резултати, така да го кажем. Две неща ми направиха най-голямо впечатление. Вие ще кажете дали има нещо друго, което ви направи голямо впечатление. Едното е това, че за всъщност четвърта поредна година си казваме, че HR функцията не следва и не е толкова административна, а много повече стратегическа. Не е толкова по оперативната дейност, а наистина по-скоро стратегическа, но в същото време отново имаме, например, подбор, доколкото си спомням, 90 и няколко процента. Тоест определено, пак една хубава българска дума, превейлинг над всички останали функции. Как си го обяснявате това, Милена? Как си обясняваш точно това нещо? Уж е стратегическа, но стратегическа ли е? Какъв е текущия статус? Аз си обяснявам нещата с няколко неща. Първо, немалко пъти сме си казвали, че все още законодателството доста изостава от това, което се случва изобщо в живота ни и в живота ни като професионалисти и на компаниите. Така че HR специалистите все още отделят твърде много време в това да задоволят едни административни изисквания. Другото нещо е изоставянето на дигитализацията. Защото специално ние дигитализирахме HR процесите, успяхме да интегрираме всички други системи в компанията и всъщност, тъй като имаме няколко локации, офиси на няколко локации, буквално месец след като започнахме нещата, ние вече структурирахме нашия отдел по процеси, а не по локации. Тоест, човек в Бургас може да си поеме само един единствен процес, който е на ниво компания, което прави нещата да изглеждат по друг начин и освобождава изключително много време. Всъщност да се изпълнява стратегическа роля и да се отделя време на развитието на хората. Тоест да кажем, че ключа от палатката е там, да използваме доколкото можем дигитализация, автоматизация, може би, за да имаме време за нещата, които имат по-голяма добавена стойност. Да, и другото нещо е постоянно да си оптимизираме процесите. Защото всичко много динамично се развива. Има вече много софтуери, приложения, автоматизации, които могат да помогнат и всъщност едни рутинни дейности изобщо да отпаднат. Както казах, всичко това освобождава време за вече по-качествена работа с хората, като лично при нас освободи ресурс да почнем да структурираме процес по обучение и развитие, който да бъде вече сериозно поставен и работещ в компанията. Тоест технологиите и хората трябва да живеят заедно. в корелация, със сигурност трябва да са заедно. Аз съм съгласна с това, което казва Милена.
И нещо, което друго наблюдаваме може би и на пазара на труда и на пазара изобщо в България, е, че ние дигитално всъщност сме развити, но много голяма част от това, което развиваме, излиза навън. Нали, поне на мен това впечатление ми прави. Нали, също така трябва да има доста голям ресурс и инвестиция в компанията, за да може всъщност да се дигитализира, нали, до такава степен, в която, нали, HR дивизията да може наистина да е от хората и за хората. Така че това е нещо, което аз бих допълнила. Но съм напълно съгласна и е много хубав пример това, което казваш ти, Милена, всъщност за нещо, което вече е случило се, т.е. може да го бъде. Друго нещо, което аз много обичам да давам като пример, говорейки си за човешки ресурси и може би то си е вече установена практика, тенденция, всъщност шифтването дори на наименованието на човешките ресурси, нали, хора и култура. Тоест вече конотацията ни отива към това да вярваме, че човешките ресурси не е просто ресурс, ами е свързано... Ами е човек. Ами е човек, повече човешки, отколкото ресурс. Именно. Да. И повече свързано с човека, а не с ресурса. Минаваме ли, Ники, все повече от личен състав през човешки ресурси и така нататък към наистина управление на хора, вътрешна комуникация, култура? Практически минаваме ли? Аз смятам, че този преход отдавна е направен и дори хората, колегите, които са се занимавали с тази никак не е маловажна роля, имат една наистина добра HR култура, моите ежедневни контакти с общността го потвърждават, така че да, този преход за мен е направен. Преходът също към дигитализация също се извършва. Аз бих се хванал за наименованието на категорията планиране и подбор. За да се върна малко по-назад, дали е стратегически HR. Не знам точно какво влагат под планиране. Аз лично искрено се надявам точно в този момент човешките ресурси или хора и култура да бъдат истински партньор на мениджмънта и на decision makerите, когато планират своите хора, т.е. как да ги привлекат, как да ги задържат, как да ги възнаградят в процеса на работа. Така че планирането си е доста стратегическа роля, както да го погледнеш. Освен това, самото наемане на служители, частта в привличане на таланти е също много критична за организацията, точно поради факта, че сме свидетели на увеличено текучество, напускане на голям брой служители, дали е тихото напускане или гръмкото напускане, но освобождавайки съществуващите работни места, HR е в една много трудна позиция да навакса и съответно да наеме тази трудова сила, която е необходима, за да се извърши определен обем работа. Компаниите така планират приходи, планират разходи, пазари, различен тип активи и същото и със служители. Аз лично виждам една много стратегическа роля в планиране и подбор. Въпросът е как се случва на нашия пазар, но за мен това е наистина много стратегически момент, колкото да е една скучна, изтощаваща дейност, изморителна за много HR отдели. Какво имаш предвид, как се случва на нашия пазар? Какви са наблюденията ти в тази посока? Защото тя очевидно е важна тема, частта с планиране и подбор. След като е на дневен ред за 9,5 от 10 човека. Съвсем добронамерено използвам този термин. Означава, че доскоро и в момента сме свидетели на планове нови компании, които откриват офиси в България, планове за назначаване 200, 300, 500 служители. Това е някакво планиране, което доколко е направено релевантно към нашия пазар е друг въпрос, но какво се случва, обикновено сме свидетели или на забавяне на срока на планирането на назначаване на тези 200, 300, 500 служители, или всъщност промяна на плановете на подразделението в България, че всъщност това не е реалистично и никога не се случва. Това е поради обективни причини, не че някой не си рекрутмент отдела не си е свършил работа, напротив, хората не се направят каквото могат. И всъщност попълването на тази бройка или наемането на тези хора е много стратегически за бизнеса. Бизнес, ако ги няма тези хора, не може да се постигне резултатите, които е планирал за 2024-2025 и следващите години. Ти си прав, това всъщност са доста чести ситуации, при които идва и нови компании или съществуващи вече с така сериозни планове и заявки за
много големи разширения, отваряния на нови звена или, нали, както казах, тотално нови компании, които във времето по-скоро се оказва, че в живия живот не се случват или поне не се случват в този обем, в който е било така в началото заявено. Как всъщност се измени HR функцията в последната една година? Какво виждаш ти, Милена? Има един момент, може би, на хората стават все по-малко и това е факт. Чисто демографски, ако го погледнем. Това налага ли някакво изменение наистина в последната една година? Тя е много особена и предвид дигитализация и така нататък. Това е вече годината, в която ChatGPT дойде в нашия свят и започна да случва разни процеси, косвено или пряко. Да, аз пак ще наблегна на обучение и развитие. И когато видяхме какви са очакванията към HR функцията на хората, се замислих, че първите 3 отговора, т.е. възможност за преквалификация, подкрепа, създаване на благоприятно. Не, говоря за първите 3, обучение, развитие и даване на адекватна и обективна обратна връзка. Се замислих, че ние ако успяваме да ги доставяме всекидневно на хората, то тогава ще имаме останалите 3. Да. Тоест подкрепа, добра работна среда и прозрачност. Те са много свързани тези неща. Видях, че е много важно, що се отнася до обучение и развитие, хората са посочили, колегите, че е много важно идентифицирането на нуждите. Както казах, ние от миналата година сме сложили такъв процес при нас по обучение и развитие. И това, което направихме в края на годината, е всъщност асесмент на целия ни мениджърски екип, от който видяхме, направихме едни много добри анализи и вече сме готови абсолютно фокусирано да работим с всеки там, където са нуждите. Друго, което е интересно, там излязаха и теми, които вълнуват нашите колеги, както и техни интереси. Мисля, че е важно да се работи много през тях, защото това е нещо, което тях ги вълнува и им е тема и е важно. И започнете повече да работите в тази посока. Да. Би било интересно наистина да ни разкажеш нещо от тези добри практики. Така свидетел съм, че са наистина добри практики. Ако си готова леко да открехнеш завесата. Първо като някакви тенденции, които за мен бяха изненадващи, е, че оказа се, че колегите ни, които са на мениджърски позиции до 25 години, наистина имат много високи резултати в различни интереси, като продажби, финанси, бизнес, компютри и така нататък, но не желаят да водят. Тоест, и когато си правихме дебриф сесиите, те казаха категорично не, това изобщо не е нещо, което ме вълнува. Също така, колегите между 25 и 35 години много категорично им е тема, че искат стабилна кариера, което от друга страна показва, че в тези времена, които са леко несигурни, нали, това е важно. Как можеш да постигнеш стабилна кариера? Естествено, ако си адекватен на случващото се, и тук пак стигаме до обучение и развитие. Има интересни неща. Всъщност след този асесмент ние успяхме по позиции, по нива да определим кои са ни необходимите обучения, много точно и конкретно. Тоест не просто правим обучение, обучаваме всички. И другото, до което стигнахме, е, че ще проведеме много инициативи, свързани с културата на компанията, защото е важно след като обучиш някой, той да влезе в подкрепяща среда, т.е. среда, която абсолютно подкрепя това, което човека е научил, за да може да го прилага. Така е. Благодаря ти много. Обучение и развитие става ли тема номер 1 в днешния свят? Работен. Обучение и развитие винаги е тема номер... Някъде в топ 3. Да, номер топ 3. Сега може би в последните години някакси
не е толкова романтична и привлекателна, но със сигурност е много важна и е свързана с ангажираността на служителите, с това, което чух преди малко, да се споделя техния опит и съответно да се изгражда въпросната култура от съчетанието хора и култура, културата, която да ги споява и да ги интегрира. Моя поглед е малко това са много интересни, разбира се, информации отвътре от една организация. Моят поглед е малко по-глобален и отвън. За промяната на HR ролята, така бих искал да спомена нещо. Дори ставаме свидетели дори в рамките на отделна компания, отделна личност, заемаща дадена HR роля, титуляра, на голяма промяна за кратък период от време. Тя понякога е принудителна, идва отвън, и съответно спуска се от интернационалния отдел, отутре ставате хора и култура и трябва да се занимавате да създавате коучинг култура, да създавате различен тип практики, които колегите може би не толкова, но те успяват. Положителният момент е, че те успяват, въвеждат го и това е наистина развитие на самата роля. В позитивен аспект имаме обаче и свидетели сме на обратната тенденция и тя няма как да я скрием. HR екип от типичната ние състав, там 5-6 човека, които видяхме, че са най-типичния HR отдел, изведнъж се оказва, че поради някакви бизнес причини стават 3 човека. И тези HR колеги и професионалисти, които остават, са длъжни да се справят със същите процеси, със същите цели и задачи, че и с повече. И със сигурност понякога е за сметка на някакви проекти HR, които отпадат, или пък, това също се случва напоследък, аутсорсване на част от функциите, било по-техническите и дигитализируеми процеси, понякога и на стратегическите, не било за рекрутмент, било за тренинг. Свидетели сме на различни практики такива, в които просто се оптимизира HR отдела. Факт е, и то се случва много често през последните 2-3 години и съответно се преразпределят ролите, някога става по-компактна HR функцията и това също го има като тенденция в момента. Само при друго нещо, което ми направи много силно впечатление, само при 8% вече от респондентите, а това са не малко респонденти, определено доста добра представителна извадка, няма отделен HR човек или звено. Тоест от една страна стои това, което Ники току-що каза, понякога HR екипите стават по-компактни и част от функциите по-скоро се аутсорсват. От друга страна обаче в все повече компании явно вече има отделен човек, отделно звено. Не е както преди. Ако не ме лъжа паметта, преди 2 години, мисля, че бяха 20 и няколко. Да, горе-долу към значително повече 20 и 25%. Да. Имаше, нали, аз пак говоря на изуст, имаше доста повече компании, които съответно, нали, нямат наименован такъв отдел, нали, който не носи и човек, нали, съответно отдел, човек, функция, нали, дали ще един, дали ще са двама. Доста по-малко са, със сигурност се наблюдава, че вече се учреждава, нали, по някакъв начин, нали, човешките ресурси като дивизия в организациите, но тук ще отворя една скоба и все пак ще кажа, че може би по-скоро е за големите градове, които гледаме. Нали, за малките градове не мога да съм толкова сигурна дали това е така и дали наистина е толкова стратегическа функцията, защото, както казаха и колегите, нали, има един момент с мащаба, с свиването, с разширяването, нали, и колкото и да е, ще го кажа така, компактен пазара в България, всъщност ние имаме много индустрия и извън големите градове, която всъщност си носи, нали, локалните, как да кажа, привички, навици и така нататък. Ето, например, нали, компании, които са в близост до, да кажем, границата, дали ще е Сърбия, дали ще е Македония, дали ще е някъде, имат съвсем различен, дори менталитет на работа. Нали. Те може би разбират по различен начин, нали, дивизията на HR. Да, има една глобална тенденция, която се отразява на големите административни центрове, които са София, Пловдив, Варна, Бургас, съответно и която ние тук носим, но има и едни такива малки нишови компании, които са натрупване, всъщност са много.
нали, тук ги има 3, там ги има 4. не са толкова малки. Да, понякога не са и толкова малки, но по-скоро може би са извън нали, големия фокус на големия град. По този повод само 8% са да, но с статистическите нали, крайности слагаме, че има и такива, които нали, сигурно имат или нямат, но не са се включили. Да, не знам дали това отговори на въпроса, но... Всъщност ти... Да коментирам този факт. Той може би има общо с представителността на извадката. Питаме HR хора или HR общност, имате ли HR отдел? Най-вероятно минимален процент ще отговорят, че нямаме. Истината е, че в българския бизнес все още имаме голям брой малки компании, дори по класификация там закона за малки и средни предприятия с персонал до 9 човека. Огромното мнозинство нямат HR отдел и няма нужда да имат. Аз лично очаквах така по-голяма група отговорили, които по някакъв начин казват, ние имаме аутсорсната HR дейност или всъщност аз съм специалист, който предоставям някакъв вид HR услуга от външна компания на по-малко предприятие. Така че това също е много типична група, която някакси по някаква причина не е намерила. Аз си отговарям така на това, че просто балона на HR-а си го създаваме и ние понякога и трябва да имаме смелостта да погледнем извън него и да си кажем. Като до преди няколко години, нали, балона на IT, извинявам. Ще го сложа, нали? Абсолютно. На мен ми се иска да вярвам, че съгласна съм, но на мен ми се иска да вярвам, че и така може би го виждам, нали, и с така, дали западни течения, изобщо нагласа на целия свят, че всъщност човешките ресурси няма са човешки ресурси дълго време, ами наистина ще са култура, хора, обучение, развитие, нещо, което да е в съществото си стратегическо, защото ще се хвана за думата, която нали, Мери ти използва, нали, и планиране, и подбор, и всъщност планирането като дума и като тежест носи истински стратегическата функция нали, при разбирането и анализа. Обаче ние в България имам чувството, че имаме една резистентност към планиране и подбори, една тежка въздишка нали, с рекрутмент процеса, поне общувайки с колеги в сферата, нали, виждам, че това е функцията, която като че ли ни изморила малко. Нали, малко по-предизвикателно ще го сложа може така. Би, да, нормално. Нали? Знаем вица за войниците, които там как беше, 7-те самураи, които били 4. Така че да, абсолютно нормално до известна степен да е така. Слушам ви и си мисля, има ли съществена разлика всъщност между международните компании и българските компании по отношение на HR звеното? От моя опит, но пак казвам личен опит, аз се чувствам изключително добре, свободна да експериментирам, да бъда професионалист, да правя нещата в българска компания. Аз също имам добра новина и тя е, че разликата е все по-малка и дори ако има разлика, тя все по-често е в полза на българските компании. В полза на HR-а и като добавка към последния въпрос, добрата новина е, че ако попитаме 100 човека дали какво представлява HR-а, все по-висок процент стават тези, които наистина адекватно ще дадат отговор и ще кажат какво мислят, което е добре за мен, точно с оглед създаването на хора и култура, т.е. менеджерите имат културата, че има HR issues, HR материя, която е професионална. Менеджерите го разбират, служителите също го разбират и дали е учредена такава роля някой от утре рецепционистката почва да се нарича HR специалист или брандинг, HR маркетинг. Всъщност същината е, че това са функции, които могат да бъдат разпределени на хора, които не са 100% HR хора. Но именно тук е добрата новина, че културата на служителите на мениджмънта нараства и за българските компании, за да върна обратно. Наистина и на HR наградите на асоциацията станахме свидетели на спечелили проекти, които наистина са от чисто български екипи, чисто български
служители и чисто български практики, които се въвеждат тук при нас. Тоест вече нямаме тази червена линия на международния бизнес, българския бизнес и това е нещо, което можем да кажем смело на нашата аудитория. Да, точно сега като говорим за това, се сетих, че в последната една година, участвайки в няколко събития, ми направи впечатление точно за такива глобални компании. Колеги оттам споделиха, че ако преди процесите са били, да кажем, от Германия се налага процес в целия свят, тук не включвам само HR и за други. Последните години всъщност тенденцията е обратно. Тоест от самите отдели в България се налагат глобално процеси, което за мен беше голяма изненада, но пък е много добра новина. Да, добра реклама на нашата държава. Да, аз бих добавил отново в градинката на международния HR, дали без никакво лошо чувство към колегите, които работят в такива компании, има много излишни глобални HR процеси, които спъват и пречат на целите, всъщност, които си поставят един отдел или една общност, хора и култура в една организация. И ставаме свидетели постоянно на такива събития на такъв тип организация, процеси в компаниите. Хубавото е, че също познавам немалко колеги, които налагат това нещо да се преразгледа, утвърждават се по-добри практики и всъщност много голяма част от български HR колеги поемат функция на глобални HR процеси, съдействат да се въведат много добри практики, които идват от тук при нас, така че наистина да твърдя нещата и в българските компании. Може би те не се рекламират достатъчно и поради тази причина остават малко незабелязани, но моето впечатление е наистина, че тенденцията е много положителна в тази посока. Аз бих добавила, съгласявайки се отново с всичко, което си казахме, е, че има и един такъв елемент на приемственост от другата страна. Нали? Ако допреди това, както казах ти, нали, Ники, че има едно спускане отгоре надолу от глобалната мрежа, сега има един елемент на дори да се спусне, можем да го направим локално. Можем малко да го направим по нашия начин, защото хората тук са по-различни от хората. Да го адаптираме, да. Хората тук са по-различни от хората в Испания, Щатите, Франция и така нататък. Нали. И това е във връзка с хората и културата. Нали. Това е задължително в днешно време. Да. Все по-често, понеже спомена и наградите на Асоциацията за управление на хора, аз прочетох няколко от всъщност компаниите, които бяха номинирани в различни категории. Това, което ми направи впечатление и това, което по принцип ми прави впечатление все по-често, е, че се мисли доста по-холистично за работата на функцията. Тоест, разделянето на различните етапи от процеса по-скоро не е толкова често, колкото наистина холистично. Това, което каза ти, Милена. Замислихме се за това, направихме асесменти, на базата на тях направихме планове за развитие, видяхме в детайл и така нататък. Така ли е или само моите много розови очила виждат наистина една по-холистична, по-завършена, как да кажа, инициатива, когато говорим за различни HR процеси, случвания, новости и така нататък? Според мен е задължително да се работи по този начин вече. Тоест, хората го изискват, това е необходимо. И както и в бизнес услугите, може би от 10 години насам се налага такъв тренд да направиш нещо специално за клиента. Това го има и по отношение на работа с хората. Не може просто за едни 10 човека на една позиция, без ти да си разбрал какво е важно, да им предложиш нещо и да смяташ, че това нещо ще работи. В момента се сещам за едно проучване, което няма връзка с HR-а като такъв, но има връзка с хората, което четох преди може би 5 години, 6, които хем са много, хем не са толкова много. Беше свързано с един шеф-готвач, много известен, съответно, който прави проучване за това какви са му клиентите, как се хранят,
какво ще се промени след 5-6 години, нали, как той да адаптира кухнята си към нали, клиента. Това ако го разширим малко повече като scalability, нали, тази друга българска дума, нали, го разгледаме в полето на бизнес to бизнес или нали, съответно отношенията с хората. Абсолютно е така, те се променят не само като къстъмъри, като хора, като такива работещи в нашата организация. Те носят промяната със себе си, което съответно отговаря на въпроса, да, разбира се, малко по-холистично е и защото друга много любима моя тема, това е подкрепено и с новите хора, които идват на пазара на труда, т.е. младите таланти, Gen Z, Gen Alpha след това, нали, следващите поколения, те са толкова по-различни от нас. Нали, изобщо познаването на поколенческите нрави, нагласи, нали, то е обвързано и с мястото, в което живеем, нали, локацията, на която сме, културата, която носим, историята, която носим, но и това с какво се раждат новите хора, които идват на пазара на труда. Нали, има толкова голяма разлика между вече хора с 5, 6, 10 години, нали, просто защото преди 10 години е било едно, сега е друго и все още нали, се носи тази шега с ти си роден преди Google. Нали? Да, роден съм преди Google. Помня какво е да няма интернет. Нали? Но има вече хора работещи в бизнеса, които са да кажем, родени след Google. Така, професионални позиции, които са родени телефон в ръката си. Нали? Това е изключително нали, различно и поставя едни наистина много различни процеси, отношения към хората като цяло в организацията, което трябва да се случи и се случва. Тоест, той изисква и HR ролята да се адаптира до много голяма степен. С едно изречение, да. Една от най-големите теми по отношение на адаптиране на HR ролята е ли именно темата, в която тя по-скоро излиза от черупката само на HR звеното, само на HR екипа? Гледам и си мисля, само при 8% няма отделен HR човек. Обикновено тази функция се изпълнява от управителя или ръководителите на звена и така нататък. И, първата ми реакция е, те не са толкова добре запознати с HR материята, нали, всичко лози няма и не съществуват. Втората ми реакция е, всъщност те трябва да бъдат добре запознати, защото HR по същество е работа с хора. Когато си управител на компания, практически работиш с хора, процеси, технологии. Нали? Това е което правиш. Какви са мислите ви в тази посока? Аз бих го разделил на две, тъй като контактувам с много топ менеджери и CEO-та на компании. Отново смятам, че нивото им доста се повиши, докато имахме доста срамежливи представители доскоро, които ни не смееха да си признаят, че нищо не разбират от HR бизнес. Сега виждам, че те са инициаторите на тези разговори и ако имат насреща си наистина HR партньор, който да ги обучи. Това да си обучиш менеджера на определени похвати е много тънко умение и важно. Вече сме така са на лице много образовани и добре практикуващи HR функцията топ менеджери. Останалата част на въпроса е управители, които по една или друга причина нямат HR отдели, нямат на кого да разчитат. Тяхната задача е много трудна, тъй като те имат предизвикателство да разбират от маркетинг, да разбират от дигитализация, да разбират от счетоводство, финанси, хора и сега и от HR. Наистина, може би заради това става все по-голяма границата между корпорациите и между малките компании. Ако няма растящи малки компании, няма да стават и големи корпорации, се нарушава връзката. Може би в част от решението то е видно тук от изследването, да някои роли, дали търговски директор, дали офис менеджера, да понаучат някои HR неща, говоря съвсем добър смисъл, да ги усвоят като мен и да ги прилагат. Другият път може би е свързан с ползването на външни услуги, които са или външен, както имаше DPO-та под найем, външен HR, дали интерим, дали някакъв почасов или ангажимент, така че това е за да имат възможност все пак да ползват експертизата на професионален HR. Не знам дали отговорих на въпрос, но има пропаст, която става, по мое мнение, по-голяма.
Има поле обаче за развитие с моите розови очила. Абсолютно има пропаст, която е голяма, нали, в случая, в които няма, нали, това познание по отношенията с хората, защото, нали, HR, човешките ресурси, офис менеджер, управител, нали, първоначално ти трябва да имаш people skills. Нали? Това е много, много важно, когато става въпрос за управление на хора, за делегиране на процеси, на отговорности и така нататък. Но силно вярвам, че експертиза, нали, не се и създава само с добрите нали, нагласи и намерения, така че решение, което би могло да бъде наистина устойчиво, може би е наистина в подкрепата на партньор външен, който е експерт и който може да... Именно, да. Нали, няма как всички да знаем от всичко. Това аз бих дал пример също на тенденция, която наблюдавам в Българска асоциация за управление на хора през последните 1-2 години, и тя е, че в новите членове, които стават на асоциацията, има все повече HR хора, които кандидатстват, и било индивидуално, тъй като нямат корпоративен HR, няма как да кандидатства корпоративния HR, но има и цели организации, т.е. като корпоративен член, в които инициативата е от HR човек. Може би те нямат, но за тях е важно, искат да принадлежат към общност от професионалисти по HR. И понякога това са управители, понякога това са търговски директори, търговски директори не съм много сигурен, възможно е да има, но хора, които изпълняват друга административна роля, или пък управители, или пък дори, как да ги нарече, административна роля, офис менеджери, нали, то може много различни неща да включва. И то не само като човек, който като индивид се интересува от човешки ресурси, а това, че компания иска да стане член, за да се ползва споделения опит на HR общността. Да. Тоест HR, темата започва да се припознава вече и от хора извън HR. Точно така. Абсолютно. И доколкото в последните години ролята на вътрешния HR е да е бизнес партньор, да подкрепя мениджмънта, да работи с абсолютно всички. Както казахме и до сега, ако няма вътрешен HR, трябва да е много професионално, като помощ отвън. Внимателно. Да. И добре подбрано. Минавам на едно нещо, което е малко като розовия слон в темата, когато си говорим за HR, и то е в така последната година, особено на тези технологични и много сериозни скокове, наистина, които се виждат. Те не че сега се случиха, но сега се вижда ефекта и резултата. Много често се споменава подбора ще умре, подбора ще приключи. Това ще се прави изцяло от чат-ботове и така нататък. А виждаме, че в крайна сметка най-много от хората в нашето проучване са ангажирани именно с планиране и подбор. Ще умре ли подбор? Какви са вашите настроения в тая посока? Вярвате ли, че това е нещо, което действително в голямата си степен ще се случва от чат-бот в сравнително така близко бъдеще? Както си говорихме преди да започнем самия HR навигатор, аз това, което виждам е, че колкото повече ползваме чат-ботове, транслейтери, дигитализация, каквато и да е, толкова повече хората имат нужда от човешкото разговор, подкрепа, разбиране, споделяне. Така че аз мисля, че едното ще балансира другото. Не смятам, че ще се отиде в едната крайност или ако се отиде в едната крайност, ще е за известно време. Аз имам, като човек, който се занимава дълги години с това, много ясно и категорично мнение. Подбор в смисъла на селекция може да се технологизира, ако има какво да подбираме и да селектираме. Като начало, да. Да, т.е. в хода на фунията какво слагаме, за да подбираме. Така че там е възможно да има автоматизация, но в подбора в частта си привличане и продажба на работодателската марка, убеждаване на кандидатите, със сигурност е нещо, което все повече се развива, и това е причината, поради която около 40%
правих проучване, аз мое лично писах статия около 40 дни, всъщност това е минималната. От професионалистите в HR се занимават с подбор или са преминали в някаква част от професионалния си живот в това поприще. То е много така изтощаващо занятие, стана въпрос по-рано. Има висок елемент на бърнаут, това са специалисти, които най-бързо пожелават друга област на HR да се развиват, сами го пожелал. Така че това, в тази си част наистина човешкото ще остане и също там ще бъде добавената стойност на специалистите по подбор. Те някъде се наричат talent acquisition, някъде се наричат recruiters. Аз обичам да го казвам на стажантите, които почват без опит в HR, че всъщност професионалният термин рекрутмент води началото си от американската армия. Това е вербувано означава. Не е толкова selection, recruitment and selection, е частта, в която оценяваш, асесваш кой за кой е подходящ, ама като нямаш в линията какво да сложиш, ясно е, че по-скоро бързо се обратно, не ти продаваш, привличаш хората, опитваш се да задържиш техния интерес. И става все повече свързано с маркетинг, с HR маркетинг, работодателски маркетинг. Поред номерата, аз това за маркетинга щях да засегна, но за да може би да нарисувам моята представа, аз как виждам HR след 10-20 години, тъй като наскоро ми зададох това този много въпрос. Дълъг период. Много дълъг период. Леко така да го... Добре, нека го съкратим в следващите 3 до 5 години. Със сигурност си представям, че ще бъде част от ежедневието ни използването на такъв тип инструменти, като Artificial Intelligence, и всичките му вариации. Но съм абсолютно съгласна, че фокуса вече няма да е в подбор по най-чистата му дефиниция, която ние познаваме, ами по-скоро ще е позициониране. Точно на това какво те прави теб по-различен, с какво ти можеш да задържиш, да допринесеш развитието на въпросния човек, който те избира, какво той може да ти даде, освен да вземе. Също това е супер ключово. Хората така сме устроени да даваме и да взимаме съответно и къде ще е баланс. Това ще е свързано и с работодателската марка, и с вътрешните процеси, и с нещата, които са тази, как се казва, on top, нещо, което прави така работодателя за теб като служител, защото младите хора са изключително отворени към това да правят нови неща, да са креативни, да влагат, те са готови, стига обаче да има елемента на човещина и човешкото в комуникацията. Добре. Благодаря ви. На финала на нашия разговор споделете кое е това, което ви кара да се чувствате добре в това, че сте в тази роля. Че сте HR професионалисти. Нека да дадем малко, как да кажа, вдъхновение на HR хората, които ни гледат днес, защото днес ни гледат HR хора наистина. Първо, че аз винаги, още когато си избирах професията, съм много вдъхновена от хората и изобщо да виждам как някой израства, успява. Най-хубавото, което аз преживявам в моята роля е когато виждам, че заедно като компания просто успяваме. Това може би най-много ме удовлетворява. Благодаря. Аз като представител днес и в обувките на част от екипа на Българската асоциация за управление на хора, мога да кажа, че за мен е наистина късмет и щастие, че попаднах доста рано, преди доста време, в тази общност професионалисти. И в минутките за реклама за организацията, която представляваме, че тя е много интересна платформа за споделяне на опит, за това организациите не само да пазят тайна и корпоративната конфиденциалност, тя си има и остава, но да споделят добри практики, да намират познанства, да намират нови колеги, няма нищо лошо в това. И всъщност така на скорошните награди, под чието въздействие все още се намирам, преди няколко дни бяха така присъдени и обявени наградите. Наистина виждаме, че тази организация се развива и с нея
много, много млади хора поемат своя професионален път в областта на човешките ресурси. Аз се хващам за млади хора и казвам това, че имам възможност и че всички ние имаме възможността всъщност да наблюдаваме тези промени, които отварят и нови възможности в сферата на човешките ресурси. И това, с което изключително много се гордея, е, че вече имаме културата на възприемственост и на критично мислене с една така широк спектър и визия напред. Нали, това е общата нагласа при мен, която така ме кара да съм приповдигната винаги, когато говоря за човешки ресурси. Или съм част. Аз също ще завърша с това, че понеже темата ни днес е променящата се роля на HR функцията, аз съм в HR средите от 8 години, което е малко време, както и да го мислим. Толкова много неща се промениха за тези 8 години. Е толкова динамична спиралата на това, кое е в фокуса, кое е онова, което е трудно, лесно, новите практики, които се появяват, че само за 8 години мога да, не знам, поне 4 ери на HR-а, нали, в съзнанието си поне да мина, така че това също е удоволствие, наистина да си част от тази трансформация, която се случва на бизнеса и на света около нас. Много ви благодаря, че бяхте с нас днес. Беше изключително приятен. Надявам се и полезен за нашите зрители разговора. HR скрининга ще бъде качен на сайта ни по-късно днес или утре. Не мога да давам така категорично обещание. Да, най-късно утре и там ще продължим да отговаряме на въпроси, на коментари. Предизвикваме ви да се включвате, ако ви е интересна темата наистина. Благодаря много на гостите днес и пожелавам един прекрасен ден на всички, които бяха с нас.